Здравейте, аз съм Мариана Кадиева и съм собственик на Hair Gallery Amur. Днес искам да говорим за една изконна тема, много важна тема, и това е измиването на косата. Нека първо да си сипем по чаша вино, да се настаним удобно и ще ви разкажа митове и легенди за измиването на косата, които в продължение на 28 години забелязвам, че моите клиенти допускат грешки, някои се мият правилно, някои ги научих как да се мият, а сега ще споделя своя опит и с вас. Първата тема, с която започваме, как да изберем подходящият шампуан. Какво трябва да върши за нашата коса шампуана? След измиване косата ни трябва да бъде мека, трябва да може да се разресва, трябва да чувстваме скалпа си чист, трябва да ухаем свежо и най-важното, когато косата изсъхне, тя трябва да бъде гладка и лъскава и много жива. Затова от самото начало казвам, един качествен шампуан няма как да бъде евтин. Значи представете си в една пластмасова бутилка със своята цена. Трябва да има едни основни съставки, които изграждат базата на шампуана. В тях трябва да бъдат добавени активни съставки, които да вършат съответното предназначение на този шампуан. Значи дали това ще бъдат олия, дали ще бъдат някакви лечебни продукти, дали ще бъдат екстракти от билки, те имат своята стойност. След това си представете екипа, който стои зад изработването на този продукт. Те трябва да получат своите заплати, има логистика, има търговец. Тоест, ако си купим един шампуан, не знам как се върват цените по дрогериите, но нека да кажем 8-10 лева. Каква е стойността на активните съставки, които ние търсим? Значи, трябва да бъде някакви стотинчици, ако въобще ги има. Тоест, тези активни съставки, сложени в този бюджетен продукт, трябва да са също много некачествени и тук въпросът е дали всъщност това върши работа за нас. След като ви обясних как да си изберете шампуана, който е хубаво да има UV защита, да има някакви омекотители, въобще е някакъв хубав шампуан, който да е за вашата коса, да сте доволни от него, да ви харесва как мирише, да преминем към същината на въпроса. Какво количество шампуан трябва да ползвате? Количеството шампуан, което е необходимо, за да измие вашия скалп, е колкото една стотинка. Слагате си такова количество в ръката, раздвижвате го хубавичко между дланите и го нанасяте на предната част. Забравих да кажа, че косата трябва да е намокрена. Преди да изпечете пилето, изведете го от опаковката. След като сте сложили шампуана, бъркате под косата и започвате с много добър премерен натиск, движения, които са така. Малките пръстчета играят много важна роля, защото тях ги ползваме за да почистим контура. Контура е границата между окосмената част и неокосмената част на челото и на слепоочието до ушите. Значи, когато бъркаме в косата си, тези малки пръстчета работят. Те не са нагоре, както примерно, когато си държим чашата. На здраве! Взимаме още едно количество шампуан. Същото. Разтъркваме го между ръцете си и го нанасяме в задната част на главата, на тила. Там също имаме пръсти, които много работят и това са палците. Те минават през целия контур, който е на врата и зад ушите и стигат до точката, в която малките пръстчета са почиствали скалпа. И така с едни хубави движения, така, разтъркваме целия скалп и изплакваме цялото това нещо. Хубаво го изплакваме, да не остане нищо. Тоест, косата ни да почнем да усещаме чистичка. Взимаме втори път
същото количество, по същия начин тук, още едно количество, по същия начин отзад. Хубаво търкаме и изплакваме. Трябва ли да търсим пяна? Не трябва да търсим пяна, но пяната ни доставя огромен кеф, затова във всички шампуани са сложили една допълнителна съставка, която предизвиква пяната, която така хубаво ни се отразява на душата. Добре, това беше много грубо. Тук с микрофона. Това ще се чуе като страшен удар. Пяната няма функцията да измие или да нахрани или да напълни. Нищо. Пяната е кеф. Така. Тоест, ако вашия шампуан е някакъв много лечебен, много специфичен и не прави пяна, това не го прави лош шампуан. Не, той си е много добър шампуан, просто няма една допълнителна съставка за душичката. Трябва ли да мием косата по дължините? Не трябва и не го правете. Значи това или това, така. Не го правим. Косата се измива от цялата тази вода, която слиза надолу, след като започне изплакването, и то носи със себе си самите вещества от шампуана, които вече са ни почистили скалпа. Истината е, че всъщност на косата може да й се зацапа само горния слой. Там се полепват разни мазнинки, разни пушечета, разни газове от автомобили и всякакви такива щурти, които обаче много лесно с повърхностно активните вещества, които са ПАВ, се казват ПАВ, които са в шампуана, те прилепват, захващат се и цък, се махат. Тоест, дълга коса до кръста, къса коса, средна коса се мие с едно и също количество шампуан. И по тази причина не е нужно вие да се зареждате с галони с шампуан, защото сте с някаква много гъста или много дълга коса. Едно и също е количеството за вас, за съпруга ви, гаджето ви, детето и така нататък. Балсам. Балсама има основно предназначение да неутрализира шампуана. Той е един малко по-кисел продукт, за разлика от шампуана, който е алкален. Не много, а леко алкален. Ако pH-то нормалното на скалпа, неутралното е между 4,5 и 5,5, шампуана може да бъде между 5,5 и 6,5, защото ни трябва една лека алкална среда, за да разтвори нещата, които искаме да измием. Няма да казвам мръсотия, казах го. Затова трябва да вземем този балсам, който е малко по-киселинен, за да можем да затворим кутикулите и да подредим керамитките, шишарките или както искате си представите кутикулите. Те да бъдат прилепнали, да са здравички и след като си изсушим косата, тя да е блестяща, да отразява светлината и да е жива такава, да подскача. Колко време трябва да се държи балсама върху косата? Нека да не прекаляваме, защото балсама няма много да ни нахрани. Той има други функции, както току-що споменах. Но да му дадем минута-две, за да може да реагира и да си свърши работата, за която е предназначен. Каква е целта на измиването на косата? Хигиенна и козметична. Хигиенна е, за да можем да поддържаме нивото на pH неутрално на скалпа, за да не се получава това лющене или прекаленото омазняване. То се получава, но ние трябва да го отмием, разбира се. И в този случай веднага искам да кажа защо не трябва да си мием косата с сапун. Признавам си, попаднах в една от групите на една дама, която твърдеше, че тя си мие косата с сапун и ние нищо не разбираме, даже ме посъветва да си скъсам дипломата. И няма да си скъсам дипломата, защото сапуна е алкален продукт. Алкалният продукт много отваря и раздува кутикулите, при което някои от тях дори се отчупват. И само вие си представете една шишарка, на която люспичките тук са отворени, тук люпстват и това е вашия косъм и вие го поддържате непрекъснато в тази алкална среда. Няма как това да доведе до здрава коса. Затова
ние не мием косата си с сапун. Другото, което е много важно за температурата на водата, аз лично предпочитам да се мия с по-топла вода, въпреки че това за моята коса, която е с мазен скалп, значи косата не е мазна, скалпа ми е мазен. Косата е такава, каквато скалпа я направи. Аз предпочитам да се мия с много топла вода, просто така се чувствам много готино и това е вредно за мене. Затова съм длъжна да кажа, че при мазен скалп температурата е между 35 и 37 градуса най-подходящата. Оттам нататъка на кой както му е приятно. Въпросът е, че топлата вода върху мазния скалп провокира масната жлеза, която се намира до косменото фоликулче, да отдели своето секретче и тази мазнина да излезе отгоре. Сега аз за себе си съм взела решение в този живот, че ще си правя кефа, мия си се с топла вода и се мия по-често, за да не хода с мазна коса. След шампуана можем да ползваме и маска. Но трябва да се има предвид, че маските са два вида – липидни и силиконови. И ако ние сме се здобили с липидна маска, нея задължително трябва да я затворим с балсам. Това означава, че липидната маска не е достатъчно киселинна и това е така, защото тя е на базата на масла и олия. Но тя е много силен продукт, много концентриран продукт. Тя върши много ефективно своята работа и функция по предназначение. Но тя няма да остави косъма ни в тази кисела среда, за която говоря. Затова след нея трябва задължително да затворим с балсам. Но пък ако маската ни е силиконова, тя приключва своята функция, косъма след нея е затворен. Сега с маските, поставени върху затоплената коса, е хубаво да се стои между 10 и 15 минути. Хубаво е да си сложите и найлонова шапчица, за да може по-бързо да се активират активните съставки на маската и те да проникнат по-дълбоко в косъма, докато още кутикулите са отворени. След това изплакваме. Силиконовата маска си затваря косъма, липидната маска я затваряме с балсам. И стигаме до подсушаването. Не търкайте, не трийте, не друсайте, не наранявайте косата си. Косъмът, след като е мокър и намокрен, затоплен, той е подут. Неговите кутикули и дислофидните връзки, които са вътре в него, все още не са се стегнали. Това ще се случи, когато той е сух. Затова нека да бъдем нежни. Косата е нашия свят, косата е нашия живот. Само си представете как бихте изглеждали, ако нямате коса. Затова отдайте тази любов на косата си, която ще я държи здрава, жива, красива и ще бъде вашата гордост. Инвестирайте в косата си и не я прецаквайте с хавлията. Увийте си хавлията около косата. Постойте така 2, 3, 5 минути. След това махнете хавлията леко, лекичко. С хавлията подсушете крайчетата. Не го правете това нещо. Това само разчепва кутикулите. Те започват да се блъскат една в друга. Косата се оплита и положението става много страшно. Затова нека да се отнасяме с нужната грижа, любов и внимание към косата си, за да можем да я имаме все така красива, все така здрава, все така блестяща за целия си живот. След хавлията вече можете да продължите с обикновените продукти, които сте избрали за вашата коса или за вашия стайлинг, или с нищо. Хубаво е да си сложите някакво олио по крайчетата. Хубаво е, ако ползвате някакви топлинни уреди, като сешуар, преса, маша или не знам там какво още са измислили хората. Сложете си термозащитен спрей, който да ви предпазва косата от прегряване. Като в случая много важно нещо, което искам да ви обърна внимание, т.е. да и правите сешуар, никога не забивайте муцунката, мунщука на сешуара в четката, защото не давате възможност по този начин
влагата и водата въобще да се изпари. Тоест оставете едно място, където това, което искате да направите, да изсушите косата, т.е. да махнете влагата и водата от нея, да му дадете място къде да отиде или да не влиза пък в сешоара ви, да се взривите там, да гърмите. Тоест дръжте сешоара на едно добро разстояние от косама, не така, защото няма да свършите никаква работа, близичко, но да има разстояние от четката. Не ги събирайте, не ги докосвайте. Това е много важно, моля ви се, запомнете го. Още нещо важно, което искам да кажа и да му се обърне внимание, ако ползваме някакви продукти за скалпа, които са за след измиване, те се нанасят, за какво имам предвид? Примерно серуми за косопат или серум за сърбящ скалп раздразнен или серуми за себорея или някакви ампули подхранващи, които се втриват в скалпа. След като сте приключили дейността с хавлиената кърпа, те се нанасят, разтриват се и не включваме веднага сешоара. Оставяме време. Дайте им 5-10 минути да могат активните вещества да проникнат в така добре отворените от топлината и водата пори. Как можем да предизвикаме по-бързото усвояване на активните вещества? Фоликулата на косама е захранена от едно нервче, не захранва косама, просто има едно нервче, но има и една веничка, която всъщност осигурява притока на кръв. Знаем, че кръвта пък носи кислород в себе си. И ако искаме по-бързото усвояване на тези активни вещества, е много хубаво да си правим ето това поскубване, като хващаме много големи части от косата, не малки, за да си скъсаме космите, но хубаво ги хващаме и дърпаме. По този начин, знаете, че ако се ударите, тук се зачервява. Това означава, че се събират много кръвни клетчици червени, идват да видят какво става, защото тук нещо се случва, но пък те носят кислород в себе си, а кислорода пък помага по-бързо да се усвоят тези продукти и да проникнат точно там, където трябва. Така че ако си слагате някакви неща в скалпа след измиване, оставете ги, не пускайте веднага сешоара, за да могат те хубаво да проникнат и след 5-10 минути вече започнете обичайните си процедури, като най-добре, ако не ви е важно, ако имате време, оставете косата си да изсъхне естествено, не на слънце да застанете на терасата и да ви пече слънцето, но в нормална среда да изсъхне. Ако нямате време или е важно, направете си сешоар или отидете на фризьор. Не забравяйте да сложите лайк, ако сте харесали видеото, да се абонирате и също така, ако имате въпроси, напишете ги в коментарите. Това е от мен за сега. Очаквам ви в следващото ми видео.